И здравейте на всички, аз съм DaniGames.bg и днес играем Агарио. Ние сме от тима на зелените, играем срещу червените и сините. Ето, изядоха ме, просто те са много добре идат. Трябва да сменим тима. Нещо много бързо вървят. Напоследък не мога да бързали се, или просто като много малко бързо. Но аз преди това, като играех една за загрявка, по-бавно вървяха. Не знам, що е така. Както видите, червените имат голямо превъзходство. Имат голямо превъзходство пред всички, но аз се надявам да ви успея. Той си не е много голямо. Не, аз съм малък. Те са много добри. Окей, сменим парти, ще играем. Ще направя. Няма да пак ще отново тим. Ето, това е друга карта. Така малко по този път сините, но няма толкова голяма разлика. Стигаме до добра края. Да ме девелем и отиваме да пием червени. Ето сега ще видите. Той видял. Той ги плътна. Взеха ни плячката, дами и господа. Само Макс не гони. Той няма да ни хване много бавно. И тук сме доста слаби. Россия. Боже, ти на мен. Така е малко. Гоним. Надявам да го пана. Не се наемам. Колко са бързи. Наредни пъти. Така съм. Надявам се, че ще ми изгледат всички. Ето виждате как ни подгоните. Ние спокойно ще им пяваме. Те са бавни и много. Дали ще бъдем много. Край. Не взема никой. Нагър. Защото съм голям. Мале. Не се надявам. Екстра. Супер. Чакай, ще се върна да ми гледам другите. Колко полен ще стане. Хайпенца, Собствено, ето,
Той ми взя. Да направим последния игра, ама трябва да е дълго. Ако ме убият още като малък, да направим още една. Ето ще го. О, готов хилин. Стои малко за мен, бе. Много си главен. Си пак е спра си храна. Не. Супер. Измъкнахме се. Край. Паскал, помагай. Тук плаши ги. Както виждате, нашия зелен език плаши абсолютно всички. Те изделах това. Край. Мръв. Той ти готов. Така игра последна игра, че много заребяващо. Сега като стана по-голям помощник, кой ще гълта. Не запомних нека. Ти ще се мъкат. Не. Надявам се каквото да ви е харесало. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате. Ще видим кога се види.